Ние бродим из странни и мрачни земи, за да събираме таинствени приказки, които да ви разкажем. Истории за страх и надежда, истории за болка и любов. Приказки, които копнеят да бъдат чути. Ние сме разказвачите на безстрашни приказки. Когато остана сам, 36-годишният лекар Джеймс Кюсък се премести от централната част на Лондон в едно тихо и закътано мрачно предградие, далеч от градския шум. Той се беше осамотил в малката стара хижа, останала наследство от дядо му. Каштурката, която по-скоро приличаше на овехтяло бунгало, беше кацнала на слънчев хълм, до който обаче се стигаше трудно. Беше скрита от любопитни погледи в гората сред буйна растителност, обрасла толкова, че отдалеч постройката почти не се забелязваше. Ако не беше малката пътечка, която си проправяше път през шубрака, човек трудно би предположил, че там има обитаем дом. Всъщност, това беше целта на Джеймс – да се откъсне от шумния и забързан живот в големия град и да остане насаме с мислите и с болката си, която изгаряше душата му. Той беше щастливо женен за красивата художничка Ани и макар че нямаха деца, двамата се обичаха безумно и бяха щастливи заедно. Но всичко това беше преди крехката Ани да се разболее от туберкулоза и коварната болест да я убие. Джеймс работеше от 7 години в малка психиатрична болница за възрастни хора в западната част на Лондон, която бе обособена да приюти само пациенти от аристокрацията, достатъчно богати, за да си позволят престой в подобно лечебно заведение. За тях беше важно да се чувстват специални, да са обгрижвани с внимание и да бъдат оставени на спокойствие, да проявяват своите странности и тихи лудости понякога. След като беловласият добродушен банкер Симпсън почина в съня си преди малко повече от година, в санаториума, както обитателите му сами предпочитаха да го наричат, бяха останали само 5 пациенти. Най-особен от всички беше стария колекционер на археологически находки сър Ковърфилд, който никога не се разделяше с скъпоценен артефакт, открит от самия него на една експедиция в амазонските джунгли преди много години. Стаята до него беше обитавана от таинствения Джеферсън, който с изпитото си със сухрено лице и дългите бели коси приличаше повече на наследник на граф Дракула, отколкото на православен свещеник, какъвто твърдеше, че е бил преди да емигрира след войната. От другата страна на коридора беше стаята на симпатичната усмихната мис Матилда, която сутрин се появяваше в стаята за отдих с широка усмивка и прочиташе на всеки един от пациентите и персонала личния му хороскоп за деня, според това, което през нощта са и диктували звездите. Стаята, която се намираше непосредствено до кабинета на Джеймс, беше настанен дребничкият дружелюбен Найтхолк, дългогодишен директор на Британския природонаучен музей, който беше влюбен в нощните птици и почти до съвършенство имитираше гласа на всяка от тях. Най-впечатляващата личност в болницата обаче беше вдовицата Лейди О'Брайен. Тази колоритна и гръмногласна дама твърдеше, че е истинската наследница на Британската империя и е била подменена още при раждането й с бебето Елизабет, което било дете на една от перачките в двореца. Джеймс харесваше работата си. Той до толкова беше свикнал с дългогодишните обитатели на болницата,
че ги обичаше като част от своето семейство и ги харесваше въпреки, а често и заради малките им странности. Нощните дежурства, които се налагаше да дава поне веднъж седмично, пък му носеха някакво необяснимо спокойствие. Кабинетът му беше близо до стаите на пациентите и освен него и тях, през нощта в болницата оставаше само един пазач, който дремеше в кабинката до входа на другия край на сградата. Самата постройка се намираше в едно от модерните предградия на Лондон и беше в пълен контраст с всички останали сгради наоколо, сякаш застинала в друга епоха. Повече приличаше на малка готическа църква, но това впечатление оставяше само фасадата, може би заради позеленелите и влажни каменни зидове. Вътре се усещаше някакъв странен уют и покой и цареше безвремие. Когато обаче Ани се разболя, на Джеймс му се наложи да прекъсне временно работата си, за да може да се грижи за нея. Болестта й се разви твърде бързо и само няколко седмици след това тя почина. Веднага след погребението, Джеймс се усамоти в малката хижа край гората. От тогава измина повече от месец и той се беше отдал на унищожителната скръб. Почти не можеше да спи и бродеше като призрак по цели нощи около къщата. Една натрапчива мисъл, че е забравил нещо важно, свързано с покойната му съпруга, непрекъснато чувъркаше съзнанието му и не му даваше мира. Владяващото усещане за нещо изгубено, което символизираше спомена за Ани, не го оставяше нито за миг. Джеймс стоеше в пълен мрак в осамотената хижа. Беше пуснал всички пердета на малките прозорчета, за да се скрие от дневната светлина. Дните се сливаха с нощите. Той обикаляше двете малки стаи и не можеше да си намери място. Една вечер, както стоеше неспокоен край студената камина с чаша ром в ръка, сякаш получи прозрение. Изведнъж си спомни какво е това, което търсеше и чиято липса подлудяваше мислите му. Мъничък подарък от Ани за първата им годишнина. Талисман, който да го пази, когато тя не е край него. Спомни си, че в последния си работен ден, преди да излезе в отпуск, за да се грижи за съпругата си, търсейки визитката на доктор Съливан, лекуващият лекар на Ани, той беше извадил малкия безценен предмет от портфейла си, където го държеше винаги. Беше го оставил на бюрото до снимката на своята любима. Той стана рязко, в бързината изпусна чашата, която падна на пода и се струши, но това сега нямаше никакво значение. Грабна палтото си и тръгна в мрака към болницата. Може би посещението му в този необичаен час щеше да е странно, особено предвид това, че все още не се беше върнал на работа, но той щеше да влезе през задния вход, за който имаше ключ и който беше съвсем близо до кабинета му. Така нямаше да безпокои пазача, нито щеше да наруши съня на пациентите. Щеше да вземе това, което му трябваше, и да се прибере веднага вкъщи. И всичко щеше да бъде наред. Но нещата никак не бяха наред, дори напротив. На следващия ден Джеймс се събуди в късния следобед. В ръката си стискаше безценния подарък от Ани, но нямаше никакъв спомен нито как е стигнал до болницата, нито кога се е върнал. Тревожното усещане за нереалност като че ли се засилваше с всяка минута. Последвалите събития обаче се оказаха за него повече от реален кошмар. Едно след друго започнаха да се случват все по-странни и необясними неща. Истинският ад започна преди 3 нощи, когато Джеймс, едва успял да се унесе, видя Ани в неспокойния си сън. Тя се движеше бавно в мрака между дърветата. После изведнъж се обърна към него и му се усмихна.
Джеймс я гледаше ужасен и в следващия миг тя вече беше зад него, само че сега изглеждаше много различно. Устните й бяха побелели и напукани. Под потухналите й очи имаше тъмни сенки, косата й беше като опърлена, а кожата й сякаш се разпадаше. Сватбената рокля, която носеше, беше покрита с пепел и черни сажди се стичаха по лицето й. Тя протегна ръце към него, но само мисълта, че може да го докосне, го изпълни с ужас. Джеймс се събуди от безмълвен писък, който раздираше съзнанието му. Не крещеше той обаче, защото не можеше да издаде и звук. Дробовете му сякаш бяха пълни с горящи въглени и не можеше да си поеме дъх. После всичко наоколо изчезна и той се озова на поляната пред хижата. Лежеше в тревата и дишаше тежко, а слънцето сякаш избождаше очите му. Беше объркан, защото не знаеше кога и как е попаднал там. Главата му се пръскаше от болка, а очите му сякаш всеки момент щяха да експлодират. Стана бързо и тичешком влезе обратно вътре. Парчета от счупената чаша се забиха в босите му крака, но той сякаш не усети болка. Още виждаше лицето на своята любима и чуваше ужасяващия шепот, който не излизаше от устните й, а сякаш идваше някъде отвъд пространството и се забиваше в обърканото му съзнание. Тръгна към барчето в дъното на стаята, защото имаше нужда от питие. В следващия миг се озова седнал на пода до леглото, а цялото му тяло беше обляно в ледена пот. Издиша тежко и като че ли от устата му излезе дим. Веднага погледна ръцете си, за да види дали не държи димящ фас. Напоследък пушеше много и често се унасяше с цигара в ръка. Не откри нищо такова обаче, а и остатъчният привкус в устата му беше по-скоро като от овъглено месо. Това още повече го обърка и той тръгна към другата стая, за да провери дали нещо в къщата не гори. Минавайки през тесния коридор, край старото огледало, което висеше на стената в черна рамка като призрачен портрет, Джеймс сякаш видя силует, който вървеше редом до него. Направи още 2 крачки и рязко спря. Върна се със страх назад, защото не беше сигурен какво ще види. Но това, което го ужаси, не беше чуждо присъствие, а собственото му изтощено и брадясало лице и обезумелия поглед, с който се взираше в себе си. Изведнъж чу стъпки около къщата, които го изплашиха до смърт. Напипа в тъмнината кибрит и треперейки запали бързо газения фенер, който стоеше до входната врата. Излезе навън, оглеждайки се като подплашено животно, направи няколко крачки в мрака и усети как някой стои зад гърба му и го наблюдава. Обърна се рязко и видя тъмен силует в далечината. Насочи фенера към него, но не посмя да направи и крачка. В следващия миг едно ужасяващо лице се появи с вик пред очите му и внезапно изчезна. Няколко минути Джеймс не можеше да дойде на себе си. Продължаваше да стои бос, нагазил във влажната трева и постепенно започна да си дава сметка, че лицето, което видя, всъщност беше неговото собствено, точно такова, каквото само преди малко го беше видял в огледалото. Понече да се върне обратно вътре. Сега къщата изглеждаше различно. На мястото на вратата зееше огромна черна дупка, която сякаш искаше да го погълне. Прозорците бяха като избодени очи, а покривът като че ли щеше да рухне върху него всеки миг. Изведнъж главата му се завъртя и той отново се озова, легнал по гръб на окъпаната от слънчева светлина поляна край къщата. Видя своята любима Ани, която идваше към него. След миг отново я държеше в прегръдките си. Навсякъде около тях звучеше сватбеният им танц и нищо не беше в състояние да ги раздели. Джеймс се събуди в леглото и този път нямаше сили да се изправи. Напипа малката лампа на нощното шкафче и я включи. Музиката продължаваше да звучи, но вместо белия тюл от сватбената рокля на съпругата си, сега по пръстите си усещаше остатъци от овъгления булчански букет.
Изправи се като обезумял. Ръцете му бяха целите в черни сажди, които не можеше да изтрие. Скочи бързо от леглото и блъскайки се в стените тръгна към банята, за да измие ръцете си. Минавайки по коридора, спря до огледалото и се взря в лицето си, което също беше цялото почерняло и кожата сякаш тлееше отвътре. В миг светлината изгасна и мракът го погълна. Отново светна и в отражението на огледалото вече имаше два силуета. Единият беше на Джеймс с овъглено лице и плъмтящи очи, а другият беше също той, но лицето му беше призрачно бяло, а очите пронизани от болка и отчаяние. Чу силно блъскане по вратата и хукна натам, когато проблясък на светкавица озари помещението. В очертанието на входната врата стоеше същата тъмна фигура, която бе видял навън предишната нощ. Оглушителен гръм раздра тишината и в следващия миг таинственият силует изчезна в проливния дъжд. На вратата отново се чуваше. Джеймс пак беше в леглото, но сега по ръцете му нямаше и следа от сажди или пепел. Отивайки към входа, видя, че навън е ден и ярки слънчеви лъчи проникват през прозорците. Отвори рязко вратата, но не видя никого, докато очите му привикваха със светлината. Смачкан вестник, вероятно донесен от снощната буря, привлече погледа му. Инстинктивно той се наведе, грабна го и отново влезе вътре. Седна на масата и изглади с ръка вестника. Вниманието му беше привлечено от следното заглавие: Мистерия в опожарената преди 3 дни психиатрична клиника. Под него с по-малки букви беше написано: Полицията все още не може да установи самоличността на 6-та жертва, намерена сред останките на пожара. Джеймс като в транс зачете статията. В късните часове на 18 април в частната психиатрична клиника Мария Канте се разигра ужасна трагедия. Джеймс беше като попарен. Това беше клиниката, в която той работеше дълги години. Ледени тръпки полазиха по цялото му тяло. Отърси се от първоначалния шок и продължи да чете. Пред погледите на ужасените съседи цялата сграда бе изпепелена от разразилия се за минути пожар, който вероятно е бил предизвикан от късо съединение в близост до стаите, в които са спели 5 възрастни пациенти на болницата. Единствените, които са успели да напуснат сградата, са дежурния лекар и нощния пазач, чието работни помещения са в близост до входа. Пристигналите пожарни коли на мястото на инцидента не са успели да спасят почти нищо от огнения ад. Сред руините на следващата сутрин обаче, следствените служби са открили останките на 6 тела. В близост до всяко едно от тях са намерени предмети, чрез които служителите в клиниката и полицаите са успели да идентифицират 5 от жертвите като регистрираните пациенти на болницата. Мистериозна загадка остава самоличността на 6-та жертва и никой не може да си обясни защо и как този човек е бил в сградата по това време на нощта. Към статията беше приложена снимка от полицейския доклад, на която ясно се виждаха 6 предмета, открити край жертвите на пожара. Джеймс се вцепени, защото единият от тях беше талисманът, подарен му от неговата любима Ани, който от няколко дни той не изпускаше от ръката си нито за миг. Ужасено погледна изпотената си длан и сега в нея имаше само следи от пепел. А вие слушахте ли внимателно? Тогава може би сте се досетили какъв е талисмана, който Ани е подарила на Джеймс. Абонирайте се за канала ни и дайте вашите предположения в коментар към нашата безстрашна приказка, защото само така ще разплетем загадката и ще разберем края на историята на доктор Кюсак.